първоначалният бизнес-план на ВиК Добрич, разработен от бившия управител на дружеството Петър Калчев, действително е за намаляване, а не за увеличаване на цената на водата. Цената 2017 година трябваше да бъде одобрена 3,15, а 2021 да стане 3,12. Ние заложихме на друго – чувствително намаление на загубите на вода. За него е необяснимо как в представеното през октомври в Комисията за енергийно и водно регулиране предложение цената порасна до 3 лева и 28 стотинки за кубик вода. Това предприятието в момента е в несъстоятелност действително, само не е казал някой, че цар е гол. Нямат никаква програма, никакъв план, на хартия с числа, точно всичко да е доказано как ще се излезе от това нещо. Движат се на... Калчев е категоричен, че ако КЕВР не се вслуша в протестиращите и не върне бизнес плана, то цените, посочени в него, ще бъдат окончателни, а не както твърди сегашното ръководство, че последната дума е на борда на директорите на ВиК. Дори и да се повиши цената на водата, това няма да помогне за стабилизиране на дружеството. Единственият изход според Калчев е в създаване на национална водоснабдителна компания, която ще управлява водните ресурси и довеждащата инфраструктура, което ще даде равен старт на всички ВиК дружества.